Арнолд Алойс Шварценегер е австрийски и американски бивш професионален културист, актьор, режисьор, предприемач, инвеститор и политик. Той е роден на 30 юли 1947 г. в град Тал, Австрия, в семейството на Аурелия Шварценегер и Густав Шварценегер, полицейски началник. От ранна детска възраст той проявява силен интерес към добрата физическа форма и към културизма. Емигрира в Съединените щати през 1968, когато е на 21 години. Печели наградата Мистър Вселена през 1967 на 20 годишна възраст, а в последствие той става 7 пъти Мистър Олимпия. Оставя важна следа в историята на културизма. Автор е на няколко книги и многобройни статии за този спорт. В ранните си години спечелва широка популярност като успешен културист, а по-късно и като успешна филмова екшън звезда от Холивуд. Той е губернатор на щата Калифорния в периода 2003-2011 година, а от 1987 има звезда на холивудската алея на славата. Здравейте, приятели, аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. Вие сте с поредицата в канала Топ 10 филми на известни актьори. И след дълго гласуване в канала успяха да гласуват повече от 40 човека. И победител с най-много гласове е Арнолд Шварценегер. Така че днес искам да ви представя моята нова класация Топ 10 филми с Арнолд Шварценегер. Преди да започнем, нека ви попитам, за кой актьор искате да бъде следващото ми видео? Адам Сандлър, Чанинг Тейтъм, Том Ханкс или Джони Деп? Напишете ми долу в коментарите или гласувайте. А сега се настанете удобно, защото започва класацията. Пожелавам ви приятно гледане. Номер 10. Косвени жертви. 2005 година. Длъжностните лица, разследващи бомбен атентат, предупреждават Горди Брюер да не се замесва, но събитията вече са го забъркали по най-ужасният начин. Сред жертвите на атентата са жена му и детето му. Невероятното напрежение и героичната саможертвеност на един мъж зареждат мощния трилър Косвени жертви. Арнолд Шварценегер изпълнява ролята на смелият мъж. Той е Брюер, пожарникар в Лос-Анджелис, който тръгва по следите на неуловимия терорист, известен като Ел Лобо. Номер 9. Ченге в детската градина. 1990 година. Джон Кимбъл, Арнолд Шварценегер и партньорката му Фиби, Памела Рийд, са в преследване на наркодилъра Кълън Крисп и неговата цинична майка Елинор. Джон научава, че Кълън търси бившата си съпруга и малкият им син, която е изчезнала с $3 милиона от парите му. Джон и Фиби проследяват майката и детето до Астория, щата Орегон, където имат данни, че момчето посещава детска градина. Въпреки че двамата са сменили имената си, Джон намира нужните улики. По случайност става ясно, че Фиби има опит като детска учителка и ръководството на детската градина я назначава на работа. Само че тя претърпява хранително натравяне и Джон е принуден сам да се грижи за 6-годишните палавници. Покрай лодориите с хлапетата и дебненето на наркодилърите, Джон намира време и да поухажва красивата си колежка Джойс. Номер 8. Джуниор. 1994 година. Алекс Хийс и Лари Арбогъст разработват нов медикамент, който ще намали шансовете на женското тяло да отхвърли ембриони и така да не може да забременее. Когато за тяхното проучване се изготвя бюджета и те биват отстранени от експеримента, те решават да изпробват медикаментите върху бременната Хийс. Така тя остава привързана до нейното неродено бебе. Номер 7. Командо. 1985 година. Арнолд Шварценегер е в стихията си в този филм, съчетал екшън и суров хумор. Той играе полковник Джон Матрикс, опитен боец-единак. Матрикс е бил командир на специален отряд командоси, които винаги са получавали най-опасните задачи. Сега се е оттеглил и живее под нова самоличност със своята 11-годишна дъщеричка Джени. Но стар негов враг го предизвиква да се върне отново на бойното поле. За да го предизвика, той отвлича Джени. Номер 6.
Близнаци, 1988 година. Бенедикт Шварценегер е учен, живеещ на остров някъде в района между Куба и Австралия. Когато узнава, че има брат-близнак, той захвърля всичко, скача в лодката и се впуска да гребе към най-близкото летище. Междувременно в щатите Дани Девито го е закъсал. Той е професионален измамник, уплътнява свободното си време с аматьорски измами, а хобито му е да задига луксозни коли от паркинга на летището. Точно по времето, когато Арнолд пристига в Америка, Девито е хвърлен в затвора по обвинение за неплащане на паркингови такси. Естествено, той не вярва, че този мускулест тип Арнолд му е близнак. Малко хора биха го повярвали, но все пак, щом човекът има дебела пачка, какво пък? Ще видим. Номер 5. Бягащият човек. 1987 година. В този филм, заснет по една от ранните творби на Стивън Кинг, Лос Анджелис през 2017 година се е превърнал в полицейски град, а целият свят живее в очакване на тотален колапс на глобалната икономика. Всички форми на развлечение са под контрола на правителството, а най-популярното телевизионно шоу е специално измислена игра, в която осъдени престъпници получават шанс да се измъкнат, бягайки от брутални убийци, наричани сталкерите. Всеки, който оцелее, получава свободата си, но ето, че на сцената се появява погрешно обвинения гражданин Бен Ричардс, Арнолд Шварценегер, който ще обърка сметките на всички коварни сценаристи. Номер 4. Коледата невъзможна. 1996 година. Коледа е най-вълшебното време през годината. Бизнесменът Хауърд Лангстън обаче не може да се оттърве от работа, както и от важни задачки в последните минути, на които не може да се откаже. Такава е и поръчката на сина му Джейми, който иска най-популярната кукла тази Коледа на екшен героя Турбомен. Пред Хауърд стои голям проблем. Бъдни вечер е, а Турбомен е разпродаден навсякъде. Бащата започва трескаво търсене на играчката и скоро то се превръща в по-голяма одисея, отколкото си е представил. Номер 3. Хищникът. 1987 година. Арнолд Шварценегер е звездата в тази приключенска история за борбата на група мъже срещу невидим враг, притежаващ сила по-могъща от най-съвършените им оръжия. Изпратени от ЦРУ да спасят заложници, задържани от партизани в държава в Централна Америка, Шварценегер и хората му се изправят срещу враг, по-смъртоносен от всичко познато на земята, защото хищникът не е от този свят. Номер 2. Конан Варварина. 1982 година. Арнолд Шварценегер прави своя забележителен дебют на големия екран в ролята на легендарния войн и герой Конан Варварина. Когато орда, безмилостни главорези и кръвосърдечният им предводител убиват родителите му, Конан е пленен и прекарва детството си в тежко робство, за да се превърне в гладиатор, готов да се бие за забавление на своите поробители. Изпратен надалеч, за да усъвършенства бойните си умения, Конан е освободен и поема опасния път на отмъщението, търсейки възмездие за мъртвите си родители. Конан Варварина е зрелищна приключенска сага за смелостта, силата, волята и триумфа на доброто над злото. Номер 1. Терминатор. 1984 година. Арнолд Шварценегер е невероятен в ролята на свирепа и безпощадна машина за убиване, застрашаваща бъдещето на човечеството. Режисьорът Джеймс Камерън ни поднася това гениално замислено и дръзко приключение, което нажежава атмосферата и няма да ви остави да си поемете въздух. През 2029 година гигантски суперкомпютри властват над планетата, твърдо решени да заличат човешкия вид. За да унищожат бъдещето на хората, променяйки миналото, те изпращат назад във времето един непобедим киборг – Терминатор. Неговата мисия е да убие Сара Конър, жената, чието нероден син ще се превърне в единствената надежда за оцеляване на човечеството. Надявам се днешното видео да ви е харесало, защото се постарах много и вложих доста часове работа, за да го направя. Единственият начин, по който вие можете да ми помогнете, е като гледате видеята ми до край. Ако се абонирате за каналът ми с камбанка, ударите по един лайк, коментирате или като споделите това видео с приятели, за което аз ще ви бъда много благодарен.
предното видео разгледахме топ 10 филми с Силвестър Сталон, така че ако искате да гледате някое друго видео от тази поредица, цъкнете на някой от ето тези видеа. Това беше всичко за днес, бе приятели. Ще се видим в следващото видео. До скоро!